Здравейте, машини, и добре дошли в канала FIFA Fishing. Пак се позагубих последния месец и половина. Какво всъщност се случи? Успях да завъртя едно капо на Панчарело, след като успешно открих сезона с една доста добра штука там. Може би няколко дни след това, седмица или не помня, отидах и завъртях капо. След това завъртях две капота на дефилето и общо взето, въпреки че бяхме с лодка, и общо взето това ми беше риболов. След това си еба майката и ето ме днес тук. Днес съм на езерото Дружба, което ми е изключително удобно да идвам с метрото пътувам. Аз живея в другия край на София общо взето. И ми е доста удобно да идвам тук да ловя риба. Ще се пробвам да хвана моите любими риби са басовете. Ще се опитам да подобра рекорда си от миналата година, който беше 47 см. И килограми и половина мисля, че го бях измерил. Така че помежду другото ще ви покажа една нова въдица. Това, което иска да ви покажа днес, е една нова въдица, която си взех. Имам проблем с гълъбите, аз по принцип. Дайва Татула взех я, мисля, че беше март месец. Края на март, може би началото на април. От серията Татула, Дайва Татула, нали? Мултипликаторът също е Татула 23 в размер 100, мисля, че беше. Тук специфичното при тази въдица е, че моделът е Татула XT600, т.е. 6102 MRB. Фастова въдица, твърда въдица. С нея тя е подходяща за така по-широк спектър от примамки, защото Татулата като цяло е серия въдици, които разполагат с няколко варианта. Единият от които е това, като универсален. Иначе имат и те са специализирани за дропшот, за силикони, за общо взето за различни примамки, като с тази може да се борави с няколко вида примамки, като спинербайт и локър и така нататък. Въдичката отдавна исках да я притежавам. Като цяло тогава не може да си я позволя, когато исках да си я купа. Сега я взех на половин цена, чисто нова като цяло. Беше още с найлоните. Даже мултипликаторът тук отдолу е с лепенки. Какво ви прави впечатление при този мултипликатор? Има някаква нова система, не знам дали е нова. Като цяло тази спирачка тук не се върти, не се пипа. Работи се само с дясната спирачка, което е за мен странно, защото аз съм се учил на други мултипликатори, нали, общо взето. Воля го някаква нулева настройка, общо взето макарата сама си преценя какво да се случи. И като цяло сега ще разучавам въдицата и макарата. Да видим. С мен е, разбира се, любимата ми Tsurinoya Saga City, която е проектирана за работа с силикони, било то утежнение или не. Много хубава въдичка, която вече използвам трети сезон. По нищо не отстъпва на дайвата като качество на изработка. Даже сега ще ви я покажа, ако не сте я виждали. И двете с оплетки виждате на карбона, докато нали, тази мисля, че не е до края. Да, върховата част няма оплетка на карбона, по-скоро долу, в долната част, докато Tsurinoya отдолу е с 30 и 40 торе карбон, общо взето. Много чувствителна въдица и костури лова с нея, хващал съм и щучка, но като цяло си е специализирана басова въдица. Много красива въдица, хареса ми, че е с корка, аз обичам корка, тук имаме ела пяна, която мене лично не ми харесва. Не знам защо така са направили, може би те така предпочитат. Корка, въпреки че се цапа, на мене не ми пречи, много по-красиво ми седи от евата и някакси по-добре го чувствам. Сега ще стартираме с някакви примамки, ще видим какво ще сложим. Мислех да взимам още една въдица, която да е само на Texas Rig монтаж, т.е. за дъното.
но нещо се отказах в последния момент. За сега стартирам с Лопър Попъра, който до сега ми е донесъл доста риби. Кинг Поп, мисля, че колко беше? 11 грама. Много хубава примамчица. Айде. Айде да ги почваме. Не? О! Това подсказва, че денят ще е тегав от към риби. Имам кръв вече. Може би, защото са малки, затова не го атакуват. Но не ми харесва това, че нямат интерес. Да бъде тегаво. Не. Добре. Сега ще сложим на другата въйца. Забравя да сложа един червей. Идеята, когато ходите с повече въйци, специално при бас риболова, защото басовете, знаете, са, а може би не знаете всъщност, са изключително капризни риби на примамки. И ходенето, нали, с всяка вид примамки предразполага това да носите още няколко въйци. Щях да дойда с 3, както ви казах. Но не знам защо. Не взех и третата. Няма да ловиме на Texas Rig днеска. Просто и това. Тук са пликове с всевъзможни силикони. Просто е... Ето го и първия. Мисля, че е добър. Много тегави риби днеска. Това е много голям. Браво. Браво, леле, това е бугото страшно. Много добър бас. Браво, браво. Ще го моля. Молим, че е лошо. Не каче ножи. Добър бас. Дебел. Това ще го измерим на килограми. На сантиметри. 40 нещо. Чакай си ме на пръста. Добра бучка. Сега ще видим колко е. Как ме раздруса. Адреналинче. Адреналинио. Сега си вика. Тежък е много това, колко кило или нещо. Тачето. Грипера дали сме взели. Сигурно не съм. Като си знам. Това съм шуматко, особено на поставка. Не съм го взел. Само съм го приготвил добре. Малко ще го видим колко е на дължина. Не мога го видя. След рече. Не е нов рекорд. Не е нов рекорд, Саши. 40. О, 48, нов рекорд. 40 осница.
новия ми рекорд. Все с по сантиметър ги... Стой, приятел, стой. Чакай, ще те топна малко. Все с по сантиметър ги дигам. Нов рекорд. Стой, приятелче. Стой да видим къде да те измериме без грипера. Нали ще стане. Не искам да го наранявам. Не ми се иска да го наранявам. Нали няма да го наранявам. Да. Опа! Стой! Извинявам се, рибки. Килограми 800 некъде, 600-700. Да, от всякъде ми е личен рекорд. 1,760. Миналата година хванах 47 беше килограми и половина. Този е 48 см. И кило и 700. Чакай, че му направо ще на снимчица. Издръжливи риби са. Така че сега ще се възстанови. Доста го държах отвън къде. Но ще се опре. Ето. Водата е вряла. Yes, бе! В баста риболова трябва да знаете две неща. Първо, басата е много трудна риба. За мен лично затова ми е интересна. Затова и ловя. И предпочитам да ловя, това ми е любимата риба. Второто, което трябва да знаете, че трябва да сте изключително търпеливи. Колкото и да ви изглеждат невъзможни рибите и трудни за ловене, трябва да настоявате. Аз мислех да се прибирам. Помятах около 3-4 часа без успех. И мислех да си ходя, но някакси нещо ме накара да остана. И ето, както видяхте, успях да подобря рекорда си както на сантиметър. 48 е този, миналогодишният ми беше 47. От миналата година бас тежеше килограми 500, този беше близо килограми 800. Мачкай. Как се набоцках! Много тегаво, защото повечето места са много... Тоест, местата, на които обикновено слизам, сега са наводнени. Пак ме спаси лакерика. Въпреки че една от любимите ми примамки е и лопър-попъра. Доста сериозно оръжие срещу не много активни басове, защото ги изнервя. Някакви фиксе на тази риба. Качинг. Това Мартин ли е? Мариол ли е? Ще видим след малко кой е. Примамките, които съм ползвал до момента, са воблерите, които носа. Но щом на това не реагират въобще, някаква костенурка. Не знам дали е нинджа. Ето един малък бас пред мене. Тръгна. Тръгна по примамката. Добре, може да се активизират. Ето още един малък.
Хвана го. Определено. Не трябва да се правят. Не трябва да правите паузи, когато водите лопър. Спрях му 2 пъти и в момента, в който му спрях, той се отказва. В момента, в който тръгне лопъра и рибата тръгва след нея. Не се закачи добре, ето сега той също тръгва. Просто ще му забава. Никога не им спирайте. Просто може да забавите леко. Не видим тук дали се случи нещо. Просто днеска са много трудни, наистина. Не вярвам и да се активизират, не ги виждам и много. Още малко ще помятам и ще приключвам. Лавичката не е лоша. Не е нищо особено интересно. Мултипликатора и мулицата не са. И 2 години струваха 600 лева. Семинарските ми въдици са доста по-евтини и по нищо не им отстъпват. Си я ползвам, така и така съм си я купил. Имам си вече 3 басови въдици. Което си ми е в плюс. Общо имам 5 кастинг въдици.